първостроител на новата българска войска и главнокомандващ на българската армия през сръбско-българската война от 1885 година. Капитан Рачо Петров, подполковник Данаил Николаев, майор Аврам Гучев, капитан Олимпий Панов, капитан Атанас Узунов, ротмистър Анастас Бендерев, капитан Христо Попов, капитан Коста Паница, стратези на сръбско-българската война, допринесли със своите действия за победата на българската армия. капитан Марин Маринов, Капитан Васил Данаджиев, подпоручик Александър Стоянов, протопей юнкер Боян Ботев, загинали геройски начало на своите войници по бойните полета от Сливница до Пирот. доктор Христо Татарчев, основател на вътрешната македоно-одринска революционна организация. Гоце Делчев, Дамян Груев, фелдфебел Христо Чернопеев, Борис Сарафов, Христо Матов, Пере Тошев, Пито Гули, Васил Чекаларов, Георги Кондолов, капитан Стамат Икономов, Михаил Герджиков, Тодор Александров, генерал Александър Протогеров, Иван Михайлов, отдали целия си съзнателен живот на борбата за освобождение и национално обединение на българите. генерал Михаил Савов, Генерал Иван Фичев, генерал Васил Кутинчев, генерал Никола Иванов, генерал Радко Димитриев, генерал Георги Тодоров, генерал Стилиян Ковачев, генерал Стефан Тошев, командир на Първа Софийска дивизия, завоювал блестящи победи при Гечкинли, Селиоло, Люлебургас и Чаталджа. генерал Никола Танев, участник в априлското въстание, опълченец на Шипка, началник на македоно-одринското опълчение, командир на кърджалийския отряд, разгромил противника в боя при Балкан Тореси. Генерал Стойо Брадистилов, Генерал Климент Бояджиев, генерал Атанас Назлъмов, генерал Георги Вазов, началник на източния сектор при штурма на Одрин. Под негово ръководство е осъществен пробивът и овладяването на считаната за непревзимаема Одринска крепост. генерал Иван Луков, началник щаб на Първа пехотна Софийска дивизия, с голяма заслуга за успеха в Лозенградската, Люлебургас, Бонархисарската операции, както и за марша до Чаталджа. Генерал Йордан Венедиков, Генерал Иван Сарафов, генерал Павел Христов, генерал Православ Тенев, генерал Димитър Кирков, генерал Васил Делов, командир на Хасковския отряд, освободителят на Кърджали и източните Родопи. полковник Владимир Серафимов, героят от Родопската Шипка, отказал се да се оттегли от заеманата позиция, за да се спаси българското население от безчинства. Капитан първи ранг Димитър Добрев, командир на отряд миноносци, извършили успешна атака на море срещу турски конвои. Мичман първи ранг Георги Купов, торпилирал от миноносеца Дръзки турския крайцер Хамидие. Поручик Радул Милков и поручик Продан Таракчиев използвали за пръв път самолета като бойно средство в Европа
на 16 октомври 1912 година. Поручик Христо Топракчиев, Генерал Радой Сираков, генерал Спас Георгиев, генерал Никола Рибаров, генерал Иван Колев, генерал Тодор Кърнярджиев, генерал Пантелей Киселов, генерал Владимир Вазов, генерал Калин Найденов, полковник Иван Пашинов, полковник Иван Петров, поручик Димчо Дебелянов, командир на рота, български боец, загинал в боя до Горно Караджово. полковник Борис Дранков, храбър български офицер, военен теоретик и педагог. Български пълководци, завоювали бляскави победи през Балканските и Първата световна война, обезсмъртили имената си в епопеите при Лозенград, Люлебургас, Бунар-Хисар, Одрин, Чакалджа, Караагач, Булаир, Шаркьой, Добруджа, Тутракан, Силистра и Дойран и 180 хиляди български войни загинали по бранните полета. генерал Владимир Стойчев, Майор Иван Гюмбабов, командир на бронираната дружина от състава на Първата българска армия. майор Любомир Ноев, командир на парашютната дружина. Майор Панайот Кешев, Капитан Димитър Списаревски, безстрашен летец-изтребител, извършил първия български въздушен таран. майор Павел Павлов, Капитан Любен Кондаков, капитан Иван Стефанов, подофицер Атанас Кръстев,